точно това. Но той не е готвач, а истински артист. Най-модерният в своята сфера и многократен победител в най-престижните световни конкурси. Представям ви бога на ножиците, браснаря на звездите, топ коафьора на републиката, Асен Налбантов, Налби! Брутален екземпляр! Здрасти, Налби. Много сте рад да се видим. Добре. Ивайло сутрин вечер заговори за него и направо той сега дойде. Това е направо, ето той говори с звездите. Тук има швенове, погледни, виж го, Ивайло. Ивайло, Да, шеф. знаеш за Налби? Че е много добър браснар и преподава наистина много добре и научил доста хора. Не е вярно. Не е много добър. Най-добрият! Най-добрият в света! Отдавна се мечтая да видя какво прави на живо. Наистина съм му голям фен. Налби е най-добрият браснар в България и един от най-добрите в целия свят. И сега, специално за вас ще покажа как може за няколко минути да превърне една най-обикновена прическа в шедьовър на коафьорското изкуство. Готови ли сте? Да, се! Сервис! Налби, това е твой професионален модел. Да. Давам ти 90 секунди. 90 секунди. Бръснем! 90 секунди е много малко време. Какво да нарисува? Сигурно някакво купче, квадратче, какво толкова сложно. Много прецизна ръка, много фино движение. Направо е машина. Преди като бях фризьорка за 90 секунди, си търсих машинката и докато я включа и те са минали. А той за 90 секунди какво по толкова ще направи? Последни 5. Бройте. 4. Аз ти казах! Как така за 90 секунди шеф Ангелов, Hell's Kitchen, емблеми? Тоя? Абе как? Абе не. Яница, ела го виж отблизо. Шеф, аз много се развълнувах. Може ли шеф Никола да ми нарисува така? Оф, леле, направо вече си представям как ме стриже цялата и ми рисува шеф Никола. Направо аз... Ето сега, ако ме накарате да седна на стола, сядам и давай. Аз се не рисувай. Да, не може ли? Яница, Шеф, откри 10 разлики. 1:1, няма разлика. То е 1:1, копи-пейст. Нави, това беше спектакъл. Наистина нещо абсолютно уникално. Не съм виждал подобно нещо. Мерси, шеф. А често казано, изглежда по-добре от оригинала. Браво. Добре, момчета, благодаря ви от сърце. Ще ви очакваме отново. Hell's Kitchen, винаги сте добре дошли. Сини, червени, да изпратим Налби с аплодисменти. Благодаря ви много. Благодаря и успех на всички. Пожелавам успех на сърце. Чао, Сене, и да не забравиш да ми запишеш час, защото след предаването съм при тебе тук да ми нарисува шеф Никола. Сини, червени! Истинското стригане започва.